Извади си краката. Няма нервна система, нали? Няма нервна система, не се притеснявай. Ужас, толкова са... Чичо ми Марко нещо не може да се оправи с неговата нервна система. Вие знаете за неговата система. Имаш буквочен от папа. Така. Хайде, тръгвай. А ти правиш снимки на тали? На момичетата ли, Саше? Аз ще ти бъде коде първо. Не може да не ти го води, знаеш. Сега ще видиш. Нека да ти направят фотото. Айде сега да спаеш копилата, да пъш назад въжетата и сядаш на опашката си, без да стискаш краката. Значи, сядаш си на опашката на дупето, не повече и дърпаш ръце. Спира да се. Тръгването вече притискаш с краката, ръцете малко напред и тръгване. Така. Ще се разсева.